Не мога да не взема отношение. Няма. Аз съм възмутен от поведението на Добрин Гьонов и от поведението на Ивайло Петков. Цяло предаване е подготвено за революцията, бе. Как е възможно? Питат ви хората. Можеше ли Българския футболен съюз да вземе на основание прогнозата за времето решение този кръг да се отложи или не? Ами то малко като заека. С филтър или без филтър. Какво го гледаш? Той е без шапка. Толкова ли не знаете кое как се прави? Сега, Гьонов ще цитира наредбата за първенствата и турнир. Вярно твърдено от изпълнителния комитет на Българския футболен съюз, но кой му пука, бе? На кой му пука? Или Ивайло Петков да вземе? Питат го от хората, абе, ще можете ли да почистите терена за мача утре по обяд и той да вземе да каже, че няма сняг Кърджали. Сега това, то не е коректно. Аз мисля, че медиите и особено някои електронни, които са влюбени в ЦСКА 48, трябва да преразгледат отношението към клуба, защото това е едно такова неконструктивно поведение в системата на Българския футболен съюз. Отнася се за Арда. Какви са тия споразумения, какви са тия увъртания? Сега, в крайна сметка, със съгласие или без съгласие, крайното решение взема оперативното управление на Българския футболен съюз. Сега, не мога да знам защо някои сега установяват, че и телевизиите участват. Това пък ражда в мене порива да задам два въпроса с учебна цел. Първият. Защо участват телевизиите в определяне на началния час? Всъщност те кои телевизиите, които излъчват телевизия? Другия въпрос обаче е за отличници. Не тези, които са папкали ушичките на своите даскали за отлична оценка, а тези, които са ходили съзнателно на училище. И този въпрос за отличници е: защо във Варна почти никога не вали сняг до февруари, а в Разград, който не е чак толкова далеко, вали, не само вали, но е и на лице вероятност, както в случая, да се стигне до бедствено положение в областта. Това вече е само за отличници.